2,25 KTM. Много гадни копчета. Много това. Отзивчив мотор. Много добра реакция. Не гасни, не задръсни. И тъпото копче.
трябва да го гасиш на скорост, че много усилия там се полагат. 2.25. Типичният КТМ отпред тежък, отзад лек. Хареса ме. Но линка създава чувство за увереност. Това е хем стабилен, в един момент пък е мек. PDS. С линейна пружина. Само КТМ. Топ моторче. За разходка G е идеален мотор. За състезатели Husky Power.